Земеделските субсидии до 100 000 лева да не се облагат с данък. Мярката беше предложена от депутати от Продължаваме промяната и подкрепена единодушно от всички народни представители на първо четене в ресорната комисия. Вижте аргументите на част от политическите сили. Смятам това за справедливо, защото първо, ние сме все още под средното ниво, макар и намаляващо, нали, средното ниво на плащане. Второ, защото е редно като страна членка с по-ниско подпомагане в сравнение с старите страни членки, поне режима на облагане да е такъв, който да подкрепя земеделските стопани. Трето, защото има граница до 100 000 лева, което означава, че от обхвата на това данъчно облекчение на практика големите производители ще бъдат изключени, което смятам за също за справедливо. И последно, като допълнение за подкрепата, считам, че това би било още един инструмент за подкрепа в година, която беше година след насложени кризи. Мисля, че е съвсем разумно и така резонно в тази ситуация нашите земеделски производители да получат още една подкрепа от държавата под тази форма. Тази идея, поне аз работя от времето, когато бях заместник изпълнителен директор на фонд Земеделие и всъщност въведохме програма Сапарти, първите евросубсидии в България. Още тогава се опитвахме да мине тази идея, но тогава реакцията на Европейската комисия, а и на Българското министерство на финансите беше доста негативна. Сега се радвам, че намираме разбиране в институциите, поне в България, дано и Европейската комисия не сложи така пръд в колелата. Моето мнение и групата, която парламентарната група, която представлявам, че ние не трябва да се съобразяваме с тези нотификации, от които търпим някакви санкции и срокове и така нататък загуби. По-скоро това е данъчна мярка. Така че смятам, че няма проблем да я подкрепим и тя да се мине в рамките на 48-то събрание.